Още една любопитна и гореща тема, която се коментираше през седмицата, най-вече в социалните мрежи. Това е прочутия самолет от Австрия, който донесе мигранти на България. Той не е само един. Как не е само един? Един кацна в София? Един кацна в София, един хванахме в София. Само, че ние получихме информация, че и на следващия ден е имал самолет, на следващия ден също. И няма да се очуди и днес да има самолет, както и получаваме информация, че се опитват как тези самолети да кацат през нощта, за да не се хващат. Задава се мигрантска криза, лично според мен, защото това, което пък аз разбрах е, че един от австрийските политици, задавайки въпрос по отношение на каква към техния парламент, съответно управляващи, каква е договорката с България, говорим за договорени за връщане 6000 мигранти от Австрия. Така че най-вероятно не говорим изобщо за един самолет, който може би докарва 50, 100, 150 мигранти, говорим за много повече. Ма как 150, господин Николов? 18 човека бяха докарани онзи ден. 18. Нали щеше да вълна, нали щеше да ни залеят мигрантите? Извинявайте, ама не ни заливат. Казах ви, официален отговор от австрийското правителство, договорката е за 6000. Това излезе като информация. Сега предстои да се види самия начин, по който го правят. Скрито, да кацне тайно, да ги скрият. Вие въобще тази информация, сега примерно казвате и днес даже, казвате, че и днес ще кацне самолет. Това се можете предполага. Ли, как ще кацне днеска? В колко часа ще качне днеска самолета? Между другото, постоянно ги следим. Има такива приложения, които засичат самолетите и съответно следим всякакви видове чартерни полети, правителствени самолети и прочее. Има и по ваша информация на борда има мигранти, върнати по Дъблинското споразумение. Има информация, че предстои все още. Сега дали са върнали вчера и днес още, не сме успяли да ги хванем, така че не мога да твърдя, но така или иначе постоянно се опитваме да следим. Вижте, защото... това е точно в сфера, извинявайте, нали, но това е точно в сферата на това ограничение, което в момента в фейк казваш нещо, което е дезинформация, което не може да бъде доказано. И кой определя дали е дезинформация? Затова сега ще има закон, за да се види дали е дезинформация. Между другото е изключително опасен, защото отваря кутията на Пандора, защото къде е границата между мнението и дезинформацията и пак ви казвам, има австрийски политици, които задават този въпрос към тяхното правителство, както ние тук питаме нашето правителство. Но вие трябва да докажете колко мигранти от тази седмица от вторник насам са влезли. 18 или 150 ли казахте сега? Ние трябва да докажем. Правителството има ангажимент да има прозрачност и да каже наистина какви са договорките, защото по странични линии информацията, която стига не само до нас, до широката общественост, е за много повече мигранти. И вижте, в крайна сметка в един момент, вие знаете точките в София, където се събират мигрантите, в един момент ще си проличи. Ще се окаже, че ние не сме връщали от мигранти или те са били по 15, по 18, по 20, обаче изведнъж улиците на София са пълни с мигранти. Знаете, че това е изключително сериозен проблем в Западна Европа. Там имат много големи проблеми с мигрантите, така че малко е наивно да си мислим, че тук ще се върнат едва 20-30 мигранта, нещо пренебрежимо малко число. Още повече, в крайна сметка, тези данни идват от нашето правителство, което в последните 8-9 месеца доказа, че изобщо не ги интересува, могат да лъжат, да мажат, всяко нещо е предпоследно. Сега, извинявайте, ще ви върна на тази тема за филтриране, ограничаване на дезинформацията, особено в интернет, особено през сайтове. Защото страховете, които всявате, са почти нещо подобно. Почти нещо подобно. Казвате, ще дойдеш, се наводнат, ще видите по улиците. Ма кога ще... Какво означава това? Това са хвърлени страхове в хората. Първо, това не са страхове. По какъв филтър трябва да се работи в интернет? Закон за информацията какво ще направи? Трябва да има абсолютна свобода на словото. В момента, в който някой започне да се опитва да ограничава чуждото мнение, да бъде съдник, кое е правилно, кое е информация, кое е дезинформация и така нататък, отваряме, както казах, кутията на Пандора и оттам нататък вървим към тоталитарен режим, в крайна сметка. Нека не подценяваме хората, защото всеки има глава на раменете си и може да прецени коя информация е достоверна, коя не е достоверна, кой лъже и кой не лъже. Защото по същия начин нашето правителство редовно лъже по определени теми. Това означава ли, че те трябва да бъдат заглушени или как точно ще се случи? Какво значи да блокираме интернет и мнението на определени хора? Според вас, само ако искате с да и не, върви ли се към контрол на съдържанието на информация? Да.
Определено се върви. Между другото, по време на COVID това нещо се доказа. Тогава, ако си спомняте, големите социални мрежи в политиките си вкараха забрана да се коментират ваксините и съответно евентуални вреди от тях. Изобщо темата беше табу. Блокираха се профили в социалните мрежи, ако те или канали, цели канали и страници, ако те говорят за ваксините. Никой обаче в момента, примерно, не казва, че средната смъртност в Европа е с около 10 до 15% по-висока от средните нива 2019 година. И на какво се дължи този феномен? Откъде ги изваждате? Официални данни на Евростат, официални данни. Отворете да видите. България в момента има по-ниска смъртност от 2019 година с 1-2% средно. Румъния също има по-ниска. Европейските държави, които се вакцинираха на 70-80%, имат от 10 до 15, някои до 17-18% по-висока годишна смъртност в момента, което не знам да излезнат всички тези лекари, които обясняваха, че ваксините са безопасни и да кажат какво се случва. И самия факт, че в момента коментираме тази тема, спомняте ли си колко сериозен натиск имаше да не се коментира? Ето това е опасността. С такива закони, такива разговори стават все по-трудни. Защото ако щете, дори се получава и в някаква степен автоцензура. Аз, обикаляйки по телевизия и по студия, много добре знам как реагират самите журналисти. Трудно им е и се притесняват да говорят свободно на тези теми и да чуят едната и другата гледна точка. На този етап поне виждате, че това студио е свободно да изразите мнението си, докато не действа закона за... Точно така. А вижте как звучи. Свободно е да изразите мнението, докато не действа закона. Само по себе си това, че евентуално един закон, защото между другото този вижте, закон... той ще ограничи само дезинформацията. Точно. Само това, което вие се опитвате... Точно. Ние сме за дезинформацията. Защо да не ограничи на правителството дезинформацията, например, да кажем? Коя е дезинформация? Правителствена? Кажи пример за правителствена дезинформация. Например, че е добре да влезе България в еврозоната и че ще има плюсове, само плюсове, и това, че се крият минусите и рисковете, е дезинформация към цялото българско общество, което ще засегне поколения напред България. Едно такова важно решение. Още повече да оставим това на страна. Кой ще решава кое е истина и кое не? На база на какво? Кой е точно органът, който ще каже тази информация е истинска, тази не е истинска? Отваряме кутията на Пандора. Абсурдно е. Това са фундаментални демократични ценности, да има свобода на словото, и ако днес в този закон е, да кажем, заложено само за социалните мрежи или за интернет, други ден ще добавят една запитая и ще кажат и медиите, и тогава приключвате и всички вие. Което не можем да си позволим. Не може да си позволим да се заглушават различните мнения. Това е тоталитарен режим по учебник. Господин Николов, ако искате да се пренесем на адрес Московски,